В реалити шоуто «Аз ставам звезда» ще видите 8 града в България, 8 преподаватели, 5 възрастови групи, 400 претендента за 24 главни роли в 2 детски сериала, минаващи през 5 модула. Как израстват? Как се борят? Как се учат? Начало! Здравейте! Вие сте с предаването «Аз ставам звезда», а сега предстои да видим втори модул «Ритмика и вокал» във възрастовата ни група 11-13 години. Следващите ни участници се казват Николай и Рамона. Те са от Благоевград и двамата много харесват хип-хоп, рап, R&B и латино. Любимите им изпълнители са Тита, Криско и Енрика Иглесиас. Здравейте! Ето ни двама близнаци, които така? Ще изпеят, Мариче, Деланта, заедно една песен. Как сте? Добре. Добре, загряли сте? Да. Готе, да сме двама готе, грешка няма готе, без пижама да се будиш дома, дама. Дама, млада пряма готе, без пижама готе, грешка няма готе, да сме двама готе, да сме двама готе, грешка няма готе, без пижама да се будиш дома, дама. Дама, млада пряма готе, грешка няма готе, без пижама да се будиш дома, дама. Един да се мисли, че прави нещо по-добре от другия. Така, има ли съревнование между вас? Да. Понякога. Малко. Айде, сега си представи, че двамата пеете, обаче ти си мислиш, че пееш страхотно, а пък тя пее фалшиво и правиш забележка да мълчи, докато ти пееш. Пък ти му правиш знаци, че той пее фалшиво, не ти, ти си пееш много готин. Искам се едно с дразните, той да млъкне, не той да млъкне. Готови? Давай! Готе, да сме двама готе, грешка няма готе, без пижама. Готе, да сме двама готе, грешка няма готе, без пижама да се будиш дома, дама. Готе, грешка няма готе, без пижама да се будиш дома, дама. Готе, грешка няма готе, грешка няма. Добре, супер! Много ти го направихте. Айде още една задача. Тоя път тя ти подава. Готе, грешка няма. Все едно те учи да пееш, пък ти не можеш да пееш и се опитваш. Ти все едно му преподаваш тая песен. Айде, репетиция, все едно правите вкъщи. Давай. Готе, да сме двама. Готе, да сме двама. Готе, да сме двама. Готе, готе, да сме двама. Готе, да сме двама. Готе, да сме двама. Да сме двама. Нямаш ритмика. Готе да сме... Стоп! Браво, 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 браво! Готини са двама! Следващите ни бургазли са Йоана на 12 години. Тя харесва рап и много харесва изпълнителят Атанас Колев. И Антони, който също е на 12 години, но много харесва Вензи и също харесва рап музиката. Накуваме в студиото. Бърза крачка. Хоп! Така, как сте? Добре. Добре. Добре, супер. Как е морето? Студено още. Студено още. Какво си решила да ни изпееш? За теб бях на Ливан. Помниш ли моите сънища? В тях ти откриваше пътища. А любовта в този океан с моята нежна длан можех да ти дам. За тебе бях лунен луч в оханен мрак, плясъка на звезден мрак, шепот на един монах. За тебе бях смисъла на всеки ден, не съм вече дъх студен, ти остана стар рефрен. Стоп! Страхотно се справиш, много готино го изпя. Айде сега, можеш и от тая песен да направиш хеви метал. Я сега се опитай, надъхай се, представи си, че си с дълга коса, че си много бясна и трябва да го изпееш много хард. Добре. Давай.
Помниш ли моите сънища? Тях ти откриваше пътища. А любовта, този океан, с моята нежна длан, можех да ти дам. Да, супер! Хайде сега, почваш да пееш, обаче си на един голям стадион и те започват да ти се смеят, после почват да те освиркват и после започват да те замерят с яйца. Да видим как ще реагираш. Давай, аз ти казвам какво се случва. Давай! Помниш ли моите сънища? Тях ти откриваше пътища. А любовта, този океан. Яйцата! Ядосай се! Можех да ти дам. Стоп! Браво! Какво ще изпееш? На Вензи под открито небе. Добре, давай, ти си. Всичко, от което имам нужда, е около мен. Събуждам се с усмивка на лице, протягам се така, се чувствам добре до теб. Един много намигащ миг с сънливи очи. Не знам прогнозата за този ден, но знам, че няма да е обикновен. Стоп, добре. Искам сега, гледаш се в същото огледало, все едно огледалото ти е камерата. Искам да се огледаш много хубаво и да си прегледаш всички зъби, дали са ти на мястото, докато пееш. Айде, давай! Един много мигащ миг със сънливи очи. Преглеждай ги. Събуждам се с усмивка на лице. Имаш ли следния зъб? Чувствам добре. Един много мигащ миг. Стоп! Добре, много готино. Айде, още една задачка. Все едно с една мачка, с която сте си говорили, трябва да изпееш тая песен, че с теб най-хубавите дни минават страхотно. Давай, искам да го изпееш, да се едно да й кажеш, че ти си най-готвен. Ти си. С усмивка, канча, с фасон, давай. Всичко, от което имам нужда, е около мен. Събуждам се с усмивка на лице, потягам се така, се чувствам добре до теб. Един много намигащ миг с сънливи очи. Стоп! Добре, благодаря ти. Да, детичка. Всичко, което имам нужда, е около мен. Следващата ни участничка се казва Полина. Тя е на 13 години от град Бургас. Много харесва филма Ривърдейл и харесва всички стилове музика, но най-много поп и поп-рок музиката. Здрасти! Ето ни! Истинска рока джийка. Да, и аз така ще я да кажа. Това малко само и там в центъра. Ето, заповядай в центъра. Така, ето тук супер, Филичка, в центъра. А, така. С тази носия, каква рок песен ще ни изпееш? А, ще народна, няма да е рок. Жалко, щеше да ми е интересно. Вземи ме, Вело. Добре, вземи ме, Вело. Да. Айде, ти си. Вземи ме, Вело, що ми е на мене? Вземи ме, Вело, моме, що ми е на мене? Ние сме, Вело, ора чорбаджие. Ние сме, Вело, моме, ора чорбаджие. Имаме, Вело, моме, 9 крави овце, 8 са чужди, Вело, а една комшиска. Имаме, Вело, моме, 9 крави овце, 8 са чужди, Вело, а една комшиска. Вземи ме, Вело, що ми е на мене? Вземи ме, Вело, моме, що ми е на мене? Стоп! Супер! Сега видяхме, че се справяш много готино с народното пеене. Сега типа. Добре, искам този път да я направиш като хип-хоп песен. Готова ли си? Гледаш и рапираш. Коя хип-хопърка харесваш от българските? Никой, аз не слушам много хип-хопа. Ами добре, айде, представи си, че като Гери Никол трябва да го изпееш. Опитай се. Айде, давай. Вземи ме, Вело, що ми е на мене? Ние сме, Вело, ора чурбаджие. Ние сме, Вело, моме, ора чурбаджие. Имаме, Вело, моме, 9 крави овце, 8 са чушти, Вело, а една кушиска. Йей! Вау! Клас! 8 са чужди, Вело. Айда, кушинка. Следващите ни участнички са Анелия на 12 години от град Варна. Тя много харесва поп и рап музиката. Любимите изпълнители са Тейлор Суифт,
Кейти Пери, Павел и Венци Вент. А пък Мария е на 13 години, тя също е от Варна, харесва поп-музиката и Тейлор Суифт отново. Здравейте! Здравейте! Аз предлагам, Маринче, нещо. Вече в говорните разгрявки да тренираме с Тейлор Суифт, Тейлор Суифт, Тейлор Суифт. Не е лошо, обаче и носа, ако ми го дадеш твое, ще ми е много-много приятно. Що? Какво ми има на носа сега? Какво ще изпееш ти? Песен за приятелството. Готова? Да. Заповядай. За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво е само да усещаш и така до сърцето друго рамо и протегната ръка. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи. Зато и се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Стоп! Стоп! Сега, виж каква задача ще ти дам. Виждала ли си бек-вокалист? Да. Какво правите? Я ми измитирай. Какво правят бек-вокалистите най-често? Най-често? Как са? Шуби-дуби-дуби-дуби, нали така са? Да. Айде сега си представи, че си възрастна, ма много възрастна, стара бек-вокалистка, която обаче иска да гледат само нея, нали, да не гледат лидера, който пее, а да гледат нея и се разчеква от фасони отзад и да прави да чупи стойки. Трябва да дърпаш вниманието към теб като стара бек-вокалистка. Давай! За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво е само да усещаш и така до сърцето друго рамо и протегната ръка. Супер! Па, аз точно не знае как са възрастните бек-вокалистки, но тя знае. Да, добре. И последно, все едно имаш много копки и искаш да ги събереш, да ги нахраниш с тая песен. Едно звънче, ако искаш, звъниш и пееш и викаш копките. Айде, давай! За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво! Добре! Коя песен ми избра? Заедно на граф. Добре, ти имаш ли си с някой да сте заедно? Не. Кой ти стиска палци в бекстейджа? Майка. Я ги поздрави бързо. Какво ще им кажеш да ти стискат палци? Скъти палци. Айде ти си! Хиляди истини от други разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали откри хиляди възможности? Не сме ги изпуснали. Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти, колко малки сме били, за големите мечти бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Стоп, тук, да бяхме сами. Сега, представи си, че си в морето и излизаш много красива, както си с Банския, с голям фасон, спасители на плажа си гледала. Моля ти се да излизат малко на бабенка данс, нали да се развеят. Искам да си представиш, че си от спасители на плажа, излизаш, бройкаш ги всичките, колко си готина ти им показваш и се оказва, че оп, леко-полеко разбираш, че Банският ти е паднал. Готова ли си? Айде, искам през цялото нещо да минеш, за да стигнеш до това. И реакции, давай! Хиляди истини от други разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали откри хиляди възможности? Не сме ги изпуснали. Богомила на 12 години, той от град Нови Пазар. Харесва рап музиката, а любимият изпълнител е Вирго. Какво ще ти изпееш? Първо ми каза, че имаш тука контузия от едно момиче. Вярно ли е? Да. Що така, човек? Какво стана? Взех да преписвам. Взех да преписваш? Тези работи не се казват по телевизията. Хайде се, едно нищо няма. Давай, коя песен ще изпееш? Петко ло капитанине. Супер, давай! Петко ло капитанине.
воденем, вода носене, по нощем ризи перане, юнашки глави скриване. Браво! Страхотно я изпях. Сега си представи, че си хайдутин и имаш една рана много тежка е тука, на гърдите. И тая рана много те боли и е смъртоносна. И все едно последното нещо, което хайдутина изпява, е тая песен с последни сили, които са му останали. Петко ло капитанине, Петко ло командирине, от звънка пусто хайдутство на майка ти са и до дяло. Стоп! Браво! Много готин! Сега при мен ще дойдат Борис, който е от град Варна. Любимият му стил музика е поп и много харесва графа. И Александра, която е на 11 години. Тя харесва поп, фолк и рап музиката. Любимите изпълнители са Галин и Алекс и Влади. Привет! Ето ни! Как сте? Добре. Хап! Добре. Как пътувахте? Добре. Да кажем. Средно. Изморени. Какво ще ни изпееш? Песента на Михаела Манилова. Коя? Стъпка напред. Добре, само може да не преш много големи стъпки напред, защото ще излеземе извън. Айде, готов, давай! Ако първата ми песен търсиш смисъл лесен, пак си помисли. Ако мислиш, че живота е безинтересен, просто забрави. Повярвай ми, от опит знам, че в дуелите печелят смелите. Повярвай ми, не е капан, любов тече ми във вените. Отколко нощи ти спал не си, мислил си какво ще е да съм до теб. Стъпка напред, пръв направи и ме целуни. В този момент ще отлетим. Сам прецени, дали го искаш. Стоп, до тук е браво! Пляс! Сега е една хубава задачка за теб. Център малко по-насам. Хубавата задачка е следната. Почваш да пееш и всеки път, когато напредваш с куплетите и ти се получава добре, ти излиза по една пъпка. Искам да имаш реакция. Аз ти казвам пъпка, реагираш. Пъпка, реагираш. Давай. Ако първата ми песен търсиш смисъл лесен, пак си помисли. Пъпка. Ако мислиш, че живота пъпка е безумно лесен, пъпка, просто забрави. Пъпка. Опипай се вече цялото лице. Повярвай ми, цялото е пъпка. От опит знам, че в дуелите Леле печелят смелите. Пъпки, пъпки, повярвай ми, не е капан. Любов тече ми във вените. Колко нощи ти спал. Добре. Кажи ми, миличка, какво избра да се представиш? Правя го за нас на Михаела, Алекс и Влади. Добре, давай ти си. Правя го за нас. Правиш ли го и ти? Искам само теб. Искаш ли ме и ти? С теб съм истинска. И ти с мене бъди. Искам истината. Писна ми да ме боли, правя го за нас. Правиш ли го и ти, искам само теб. Искаш ли ме и ти, с теб съм истинска. Стоп! Добре, представи се сега, че докато пееш, ти похапваш люти чушки. Хапваш си и почва да ти става люто. Хапваш още по-люто, значи хапваш, дъвчеш, пееш и ти е люто. Всичко да го изпълниш. Давай! Правя го за нас. Правиш ли го и ти, искам само теб, искаш ли ме и ти, с теб съм истинска, и ти с мене бъди, искам истината.
писна ми да ме... Стоп! Добре, браво! Айде сега Хеви Метал да го направим. Тая песен, яко жица. Давай! Представи си, представи си Гилнея, Кива, Бесни и почвай. Правя го за нас. Правиш ли го и ти? Искам само теб. Искаш ли ме и ти? Стоп! Я се опитай. Да не е точно в тая мелодия ми, да си е точно като такова рок-металско парче. Правя го за нас. Правиш ли го и ти? Искам само теб. Искаш ли ме и ти? С теб съм истинска. И ти с мене бъди. Искам истината. Писна ми да ме боли. Стоп! Добре. Истински бъде! Следващата ни участничка се казва Десислава. Тя е от град Варна. Обича да слуша рап и поп музика, като обича да я слуша абсолютно навсякъде, където се намира. Ето ни и нас. Намираме се в студиото. Точно и така. И това е следващата участничка. Коя песен си подготвила за днес? Валентес на Майкъл Рондо. Вау! Теб си пожелах, теб си пожелах, исках само да се сбънеш. Не, че ме е страх, не, че ме е страх, но не искам да се тръгнеш. Ти си море без начало, без край, непознат океан, само призрак ми дай и оставам в този дъжд от парасти звезди, в този дъжд от парасти звезди. Стоп! Ето, ето виж, че си знаеш една песен от до. Сега си представи с тая песен, докато я пееш, че ставаш все по-дебело и по-дебело. Хайде, пеше, искам да видя какво ти се случва, ако се видиш как напълняваш за секунди. Давай! Теб си пожелах, теб си пожелах, исках само да се сбънеш. Не, че ме е страх, не, че ме е страх, но не искам да се сбъдеш. Не искам да се сбънеш и не, че ме... Ти си море без начало, без край, непознат океан. Само призрак ми дай и остава в този дъжд от парасти звезди. Искам да изпиш ти за финал. В този дъжд от парасти звезди. Сънувала съм. Той се казва Константин, на 11 години от град Девня и харесва Честър Бенингтън. Здрав, Мело! Хоп! Много готино! Пускай ръцете обаче долу, защото те не го пеят така. Да. Нали? Я сега се надъхай. Влез в образ. Влез в образ. Така. Готов и надъхан ти си! Every time you want me to be feeling the faithless, a standard of servants. Every watching, expecting of me, but under a pressure, I'm walking the inner shoe. Every chaffing a day, cause another mistake to you. I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more. Where you becoming this? How do I want to do? It's feel more like me and the less like you. If you see more like single of me. Holiday sadly, afraid you lose. Stop! Добре! До тука! Ела си в центъра! Ела си добър ти! Мерси! Сега, каква задача да ти дам на тая песен? Тя е брутална, много готина, такава надъхваща. Освен да те помоля да си представиш, че си първи клас и са те изтъпанили пред училището и трябва да изпееш тая песничка като първокласник, който умира от срам пред цялата публика, дето го гледа. Have you thought you want me to be feeling the faithless, a standard of surface? Every watching, expecting of me, but under a pressure, evoking the inner shoe. Да, браво! Сега ще дойде Лия, която е на 11 години от град Варна. Харесва американски поп и джаз, обича да слуша музика в къщи. Здравей! Здравейте!
Много готини стилове музика си избрала. Мерси. Какво ще изпееш? Аз ще изпея Love is the Name на София Карсон. Добре. Пееш ли някъде? Ами, не. Добре. Сама се подготвя, освен че на обученията те подготвиха. Да. Давай ти си. We gonna burn it up like rock stars. Gonna vana in here. We gonna set it off. Tick tock. Life is a video game. And we can be love or not. Now see, I really don't care. I just wanna be right here. I just wanna be right here. We can rule the oceans. We can rule the world. Well, be that commotion, baby. So we never regret the lies. Gonna be what we be. So we turn music up tonight. Let the beat set you free. Give it everything you got and dance all your worries away. Forget yesterday. This life is a game. And love is the name. Na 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 na. Oh, love is the name. Na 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 na. I like the way skin on feels mine. I'm digging it style. Стоп, стоп, стоп! Добре, готино! Ти си можеш да си пееш. Сега, искам да ми направиш следната задача. Гледаш през една витрина, как има най-вкусните манджички. Какво обичаш най-много за хапване? Ами най-много сладко хапване. Добре, пълна витрина с шоколади и всякакви тортички, пастички, чизкейкчета и такива нещенца. И много ти се яде, пък нямаш парички да си купиш. Искам да видя как ще пееш пред витрината и направо ти текат лигите от желание да си хапнеш. Давай! We gonna burn it up like rock stars. Gonna burn it in a hair. We gonna set it off. Tick-tock, life is a video game. And we can be love or not. Now see, I really don't care. I just wanna be right here. Stop! Браво! Следва Макси. Той е на 12 години от Варна, харесва хип-хоп и любимият изпълнител му е Ицо Хазарта. Непобедима карта! Така ли беше? Йоу! Да. Добре. Център, мале център. Какво ще пееш? А, песен на панагюрските въстания. Охо! Вау! Добре. Боят настана, тупат сърца ни. Ето ги близо, нашите душмани. Дързо с дружина, вярна сговорна. Ние не сме вече рая покорна. Дързо с дружина, вярна сговорна. Ние не сме вече рая покорна. Бите, братя, Бог е с нас, вража порода. Бой за чест и свобода, за мила рода. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. Стоп! От тук! Виждал ли си как се вдихат штанги? Не. Не! Не си ли гледал от тук, като ги хванат? А, да. Айде сега си представи, че трябва да изпееш тая песен, докато дигнеш штангите чак догоре, обаче ти е много тежко. Добре. Айде. Чай само да си го представя. Айде, представи си го, помисли си и добре. Яко напъване едва ги дигаш. Добре. Давай. Боят настана, тупат сърца ни. Ето ги близо, нашите душмани. Дързо дружина, вярна сговорна. Ние не сме вечера я покорна. Пускай ги долу! Браво, дай 5 точки. Супер! Следва и моята варненска дашка Марина, която харесва много поп музика и любимата изпълнителка е Ариана Гранде. Здравей, здравей, здравей! Как си? Супер! Добре, така трябва. Какво ще ти изпееш? Анкетанско девойче. Добре, готова? Гледаш камерата отсреща, ти си. Македонско девойче, китка шарена, во градина разнала, дар подарена. Дали има овој бели свет, пахуба
тънче. Стоп! Стоп! Много хубаво, много нежно го изпя. Ето каква е моята задачка към теб. Както си пееш хубаво, нежничко и така с тези високи, изведнъж гласът ти става нисък, дебел и пресипнал. И ти се чудиш какво става. Обаче искам да пееш, да се чудиш и да минава от единия глас в другия. Мати... Чакай, първо почва както си го пееш и изведнъж става така. Давай! Македонското войче от македонче во градина разнало дар подарено. Добре, много готино. Айде сега се опитай пак да изпееш тая песен. Обаче на някой твой любим човек наистина я изпей. Много екзалтирано да съм да му съобщиш добра новина. Македонско девойче, китка шарена, во градина раздала дар подарена. Нежно и това е. Нежно момиче, нежна девойка. Това е положението. Следващите ни участници са Пресян на 12 години от Варна, който много харесва рап, трап и хип-хоп музиката. Любимият изпълнител му е Вирго, а пък Явор е на 12 години. Той също е от Варна. Много харесва да слуша Енрике Иглесиас. Хелло, хелло! Бързо, бързо! Хайде! Бързо, бързо, бързо! Ех, Маринче, като се запънат там и неща да излизат! Не, бе, не ела, искат! Тук, ела! Трак ги от мен! Значи аз много ли съм страшна? Еми, как не тогава? Защо не идвате? При нас. Хоп, ела по-до мене, защото ти си оставаш тук, а пък ти си заминаваш в Ринчето. Така, как се чувстваш? Притеснен. Защо? От кое се притесняваш? Тук абсолютно никой няма, освен мен. Представяш си, че никой няма, коя песен си ни подготвил? Песен на Вирго. Махленски истини, махленски лъжи, махленски адрес, код махленица върви, махленски престъпления за махленски пари, махленска среща с куките, махленица кърви, махленски истини, махленски лъжи, махленски адрес, код махленица върви, махленски престъпления за махленски пари, махленска среща с куките, махленица кърви или за... Стоп! Махленица кърви, сега ще ни направиш следното нещо. Представи си, че си на битка голяма и около тебе почват да падат бомби, докато пееш песента. Пада една бомба, ти трябва да пееш. Пада друга бомба, ти трябва да пееш. И да пееш през цялото време шашнат и бомбардиран. Давай, ама искам да видя да ти се отрази в тялото навсякъде. Готов ли си? С ръцете в джоба няма да стане. Кът падат бомби, ако си останем така с ръцете в джоба, ще ти кажа браво за великото спокойствие. Махленски истини, махленски лъжи, махленски адрес, код махленица върви, махленски престъпления за махленски пари, махленски срещу те махленица кърви. Стоп! Айде сега си представи, че си хапнал нещо, което е било много гадно. И докато пееш, направо ти се повдига. Давай! Махленски адрес, код махленица върви. Ами, подготвил съм една народна песен от училище. Добре, народна песен. Да. Айде, давай на камерата. Мятало ленче, ябълка, мятало ленче, ябълка, мятало и наричало, мятало и наричало. На кому падне ябълка, на кому падне ябълка, за него ще се оженя, за него ще се оженя. Стоп, до тука! Сега, моля ти се, представи си, че ти имаш и някоя девойка, която си харесваш. Не. Е, хубава работа! Една най-симпатичната от твоя клас. Сети се за нея и моля ти се, изпей го така готино на нея, все едно тя е ленчето и песента е за нея. Давай! Мятало ленче ябълка, мятало ленче ябълка,
Мятало и наричало, мятало и наричало. Стоп! Добре! До тук и още една задачка. Моля ти се, представи си, че си хип-хопър и го направи хип-хопър. Кема такъв хип-хопър бесен, дето като влезе и всички козируват. Давай! Мятало ленче ябълка, мятало ленче ябълка, мятало и наричало, мятало и наричало. Браво! Зап, до тука! Мятало и наричало!